Мисля, че се получи така добър матч. Ние си преследвахме нашите цел победата, но не успяхме, тъй че имахме положение, което не успяхме да реализираме. Те имаха по-сериозна ситуация и си вкараха гол. Нервно срещу се получи. И имаше малко напрежение така върху нас, защото знаете, че това ни зависи, спасяваме да останем в групата. Всеки матч е финал за нас. Този не успяхме така. Надявам се другите матчове да успеем да си вкараме положението и победим. Няколко претенции за Дуспа имахте. Две мисля, че бяха в това участие. Разбира се, че аз си настоявам за Дуспа, защото той беше в гръб сам. Не знам се дядо какво ще прецени, но удари по ръката. Тя толкова си в мене. Може да отбележа и гол, не се знае. Защо така преценявам? Предстои още един матч с Черно море, този път за купата. Някакви шансове според теб имате ли? Това да коментира 5 на 1. Това е ясно, че ще излеземе, ще се борим до край. Все още не сме описали този матч.